Здравейте, вие сте с още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Новите мерки в кризата и нужната икономическа подкрепа. Говори президентът на Конфедерация подкрепа Димитър Манолов. И още. Пандемия за политическа употреба. Анализ на политолозите Първан Симеонов и Антоний Гълъбов. И така, първият ни разговор е с президента на Конфедерация подкрепа Димитър Манолов. Господин Манолов не е в нашето студио, а виртуален разговор ще бъде по Viber линията ни. Здравейте, чуваме ли се? Добър вечер, чувам ви, да. Ние пък и ви виждаме даже. Как сте? Ми, прилично да кажем. В тази ситуация човек дори да не смее да каже нещо повече. Какво обаче ще кажете за тази щедрост, която проявяват управляващите? Сигурно синдикалистите сте доволни, защото вие винаги сте настоявали да се отвори още и още портфейла. Ще има увеличение на минималната пенсия, на минималната заплата, на бюджетните заплати и други социални разходи ще се правят. Разбира се, всичкото това нещо може да бъде обсъждано, хайде да не кажа непременно критикувано. Разбира се, може да има и други решения, но да, като цяло нещата изглеждат добре, ама не това е важното. Важното е да направим всички заедно така, че да излезем с по-малко щети от това, което ни се случва, защото това наистина страшно. Даже днеска преди малко четох един твит от, може би, бъдещия президент на щатите Байден, който е казал, нека да помним, че имаме пред себе си враг вируса, а не да се борим помежду си. Я цитирам по памет. Това е едно хубаво послание. Въпросът е дали можем да го приложим и на терена на българската политика. Вие казвате по-малко щети. Кое тогава обаче според вас е по-опасно за икономиката? Затваряне за известно време, за което протестират различни браншови организации, или една зараза, която не може да се овладее с месеци, и една икономика, която не е ясно в този момент как върви и как работи? Господин Златарева, няма нищо по-важно от човешкия живот. Аз вече се чуда кой още трябва да се разболее, кой още трябва да умре. Извинявам се така за тежката дума, защото има и други синоними на тая дума, за да разберем, че трябва да се вземем в ръце и че нищо по-важно от вече стигнахме до живота, не до здравето няма. Така че това, че някой няма да изпие две ръки в някой ресторант, или няма да отиде в хотел някога си, не е най-страшното, което може да му се случи. Ма сега работодателите ще ви се разсърдят много. Нека ми се разсърдат. Във всеки случай, важното е наистина да се занимаваме с тези дейности, които не търпат отлагане, но да кажем, че забавленията и удоволствията могат малко да поизчакат. Добре, обаче включително и днес чухме критики, то от страна на президента, относно мерките, относно бюджета. Казват, че всъщност този бюджет за до година е разоряващ, неадекватен, че сте изпразни хазната. Ми, не съм чул какво е казал президента. Но сте чули всички останали критики, които са и отляво, и отдясно. Ако конкретно президента не сте чули, то критики към този бюджет се сипят още от самото начало. И към мерките, които също се взимат. Разбира се, че ще се сипат. Тя, опозицията, нали, това работи. А пък другите работят да обясняват колко важни и полезни неща са направили. Така че да, това е политическия механизъм и всеки има право да критикува. След време, когато нещата се обърнат, пък те ще критикуват другите. Да. Въпросът е, пак казвам, че във всичкото това нещо трябва да има някаква мярка. И трябва да има червени линии, които да не се прекрачват. Ние тук в нашето общество разсипахме всичко. Ние критикуваме всеки го за всичко. Защо не бяха взети мерки? Какви мерки да се вземат? Да докараме 15 000 доктори или 30 000 медицински сестри? Откъде ще ги докарвам? И няма нищо по-важно това сами да се пазим. Да направим всичко възможно, така че да не стигаме до болниците и да не стигаме до аптеките. То е просто. Как можеше през март-април, когато никакви мерки не бяха взети, да има по 20 човека заразени, а днес да има по 5000? Господин, това не е виновен някой, който управлява, а всички ние. Слагам себе си в това число.
Господин Манолов, има ли нещо, което очаквате от правителството вече 8-9 месеци, което така и не го виждате? Или сте доволни, синдикатите? Аз не мога да кажа, че съм доволен. Това, което на мен ми прави впечатление, което не ми харесва, но пък знам, че виждам, че като че ли не може да бъде иначе, че се действа панически в цялата тази ситуация. Когато се действа панически, тогава се допускат и грешки. Средата е неудобна за работа. Тогава пак се върна на март-април, нали? Когато всички се беха спекли и беше страх, тогава по друг начин се случваше всичко и като че ли беше по-полезно. След което вече се отвори кутията на Пандора, почна това безобразно говорене и сега преди малко четох някакъв сайт, нали, който Господ знае за какво претендира, дадоха ми 60 лева, за да се пише болен от коронавирус. Кой вече се занимава с тия глупости? Но не, хората го правят. Хората го правят. Сигурно ми личи, че доста съм нервиран по тази тема. Да, много се палите. Много се палите и не мога да разбера и вие ли ще обвините нас, обществото, за разпространението на вируса, за това, че сме началните места по смъртност. Недисциплинираното общество. И вие ли към това ще се присъедините? Всички ние сме обществото, госпожо Златарева. Един народ е сумата от индивидите в него. Всички без изключение, разбира се. Въпросът е, пак казвам, ползва се тази ситуация, която се случва, се ползва, за да се прави от нея политика по не най-добрия начин, което не харесам и от едните, и от другите. Едните и другите направят изключение. Добре, да оставим в този разговор с вас политиката на страна и да говорим наистина за очакванията, за това, всъщност, от гледна точка на икономиката, на нас работещите, на доходите ни, 2021 по-тежка ли ще се окаже от 2020? Вие, синдикатите, за какво се готвите? 2021 година ще се окаже точно толкова тежка, колкото си направим сами. Точно толкова тежка. Аз мога ли да ви кажа сега, днеска на 27 ноември, каква ще бъде ситуацията, колко заразени и болни ще има, да кажем, на 10 март. Но трябва всички да се съберем мъничко. Иначе, могат сега да ви кажа, да, тези мерки, които са направили, някои как са добри, някои работят. Има, разбира се, слоеве, които към момента не са включени във всичкото това, което се случва. Може би трябва да се ориентират някакви мерки към тях. От тук веднага обаче ще почнем да говорим и за другото, нали? За да има някакви средства, те трябва да дойдат от някъде. Откъде ще дойдат? И ако разчитаме само на европейски средства, то тогава стигаме и до другия разговор. Виждаме в момента как е в тупик този разговор в Европа. Госпожо Златарева, с 10% корпоративен данък и с 10% подоходен данък и това не заслужаваме, което получаваме. И това не заслужаваме. И ако не са ти европейски пари, ние ще мрем като кучета. И това са неща, това са въпроси, които много отдавна биват замитани под чергата, въпреки че с когото и да говориш, той каже, да бе, прав си, това нещо някога трябва да се оправи и това някога непрекъснато не настъпва. Тук ще ви дам един пример. Преди много години в Международната организация на труда си говорихме за системи за социална защита и шведският министър-председател говореше какво били правили. Там и почнаха други теми. Та Швеция, защото е богата, но тя Швеция, защото е богата. И той стана, каза, не казва, нещата са точно наопаки. Швеция не е социална държава, защото е богата, защото е социална държава. Нали? Докато не разберем, че това е реда, в който нещата трябва да се случат, ще ми задавате такива въпроси и аз ще ви дам също глупави отговори. Финал на този разговор, да очакваме ли една зима на недоволство? Откъде да знам? Нищо чудно. Защото сега ще почнат да идват и големите сметки за ток. Не знам какво ще става с енергийната ни система, която не е в най-доброто състояние. Всичко може да се очаква. И за съжаление, нали, както знаете, аз ще бъда най-отпред. Ще това работя. Димитър Манолов, президент на Конфедерация Подкрепа, благодаря за това, че бяхте гост в нашето предаване. Уважаеми зрители, останете с нас. Продължаваме след реклами време. Още деня продължава с следващите ни гости, политическите наблюдатели Антоний Гълов и Първан Симеонов. Здравейте, господа! Здравейте!
Имахте възможност да чуете разговора с лидера на Конфедерация Подкрепа. Чисто сърдечно казвам, откъде да знам каква взима ни очакват? Това ли ще се окаже всъщност въпроса с най-труден отговор към момента? Не, не смятам. Даже днес имаше едно обсъждане, което е четвъртото поред на Националната програма за възстановяване и устойчивост, свързан точно с справедлива България. Това, което е много важно, тъй като януари месец България трябва да защити тези проекти, те са за една сериозна сума, много важно е това, че те са планирани максимално близо до програмата на Европейския съюз, което означава, че ако успеем да ги защитим и ако бюджетните приоритети ги подкрепят, това ще създаде синергия. С други думи, имаме важни неща от гледна точка на планиране и управление като цяло, за които не говорим. И това прави разговора доста по-плосък. Всъщност това са много важни въпроси, от които зависят следващите 5-6 години като развитие. Господин Симеонов. Предполагам, че в условията на вируса няма да има много голямо желание за резки движения в обществото. В същото време бюджет, който се приема, е доста социален. Даже струва ми се, някъде чух представители на бизнеса го наричат синдикален бюджет. Нещо повече, струва ми, че самия Борисов месеци наред се позоваваше именно на тази възможност. Ще видите колко ще е страшно зимата. Ще видите колко ще е страшно зимата. Като той се позоваваше, според мен, с идеята хората да мируват повече. Защото понякога, когато има опасност, непосредствена опасност, както е вируса, хората стават не толкова взискателни към властта, колкото по-скоро предпазливи. Така че и аз не мога да прогнозирам. Знам само какъв ефект очаква властта. Властта очаква хората лекчко да се поплашат и да вземат едни пари. Дали ще излезе тази сметка, не знам. За сега по-скоро излиза. Но най-тежките месеци вероятно предстоят. Говорим за здравна, за икономическа, за политическа криза. Успява ли правителството да се справи? Защото ето и днес видяхме президента, който пророкува финансов, социален колапс. Но пък видяхме как се решава набързо за един час и една водна криза, нали, от Народното събрание, докато стигне до премиерския кабинет. Малко агония всичко това, което наблюдаваме. Агония? Вижте, очевидно е, че ГЕРБ е в края на един свой цикъл. Може би после народа по някакъв начин може пак да го поиска на власт в изборите или в следващи избори, или знам ли кога. Но във всеки случай много е възпалено масовото съзнание. Да, данните не са за някакъв катастрофален срив на доверието към властта, но има настръхване. И вие виждате, че то и да няма хаос, то изглежда като хаос. Не може да спреш хората да го мислят така. Достатъчно човек да пусне сутрешните блокове. Тоест, струва ми се, че лекичко властта тук изтърва комуникационния контрол, пък и всякакъв контрол. Но във всеки случай май ще се опитат да играят до края на мандата. Съгласен ли сте? Големият въпрос е има ли управленска криза? В смисъл, изпълняват ли се някакви важни неща, свързани с управлението на страната? Иначе това самозаразяване, което се генерира през говорене от типа на говоренето на господин Радев, апокалиптични представи, създавани от опозицията и така нататък, това е по-скоро фон. Важният съществен въпрос е дали основните системи на държавата работят. За сега изглежда, че апокалиптичните картини, свързани с пазара на труда, не се реализират. За сега социалните системи издържат. А здравната система е подложена на много голям натиск, но заради човешкия фактор, а не заради инфраструктурата или заради достъпа до материали. Така че в това отношение, като че ли въпреки общото усещане за губене на посока и за огъване под натиска и на политическа и на пропагандна война, в крайна сметка управленските въпроси вървят. Съгласен ли сте или искате да репликирате? Аз не съм много съгласен с тезата, че лятото е било загубено като подготовка. Това ми се струва пропаганда, даже леко партийна теза, лансирана главно от опозиционни кръгове. Но също така не съм съгласен, че всичко цъфнало е вързало. Последните десетилетия българската здравна система струва се повече пари и хората не стават по-доволни. И беше въпрос на време да изгърми някъде и тя явно гърми. После не съм
убеден, че трябва постоянно медиите да говорят по този начин, по който говорят до сега за вируса. Че аз пускам сутрин сутрешните блокове и гледам един лекар, втори лекар, трети лекар, които си говорят през медии. Единия казва какво са сбъркали другите лекари, втория казва какво е сбъркал властта, третия казва, напротив, бъркайки властта, всъщност прави нещо хубаво. И след това чувам упрека, че ние сме недисциплинираните, не е ли така? Да. Сега, после, обществото наистина и тук ползвам ефира да го кажа. Хора, спазвайте мерките. Аз също не съм много доволен и наскоро го споделих от последните мерки, но след като те са взети, всички ние сме длъжни да ги изпълняваме, защото в крайна сметка в такава ситуация и едно общество трябва да покаже своята зрялост, мъдрост и дисциплина. От друга страна, опозиционните фактори трябва да престанат, според мен, да бъркат проблемите на България с проблеми на ГЕРБ. Има проблеми на ГЕРБ, има проблеми на България. Коронавирусът е проблем на България. Не можем тук да си позволяваме да разпространяваме спекулативни информации. Да, България винаги е била една от най-умиращите общества, за съжаление, в последните десетилетия, защото сме старо, болно общество и всички тия неща, които прекрасно знаем. Сега те първа да се истеризира този въпрос, ми се вижда малко прекалено и той, между другото, идва от партийни среди. И най-после властта трябва да се научи да говори ясно, не зад гърба през рамо в джип, и трябва да поема отговорност. Така че аз не съм съгласен много, че има хаос в системата. Но съм съгласен, че се създаде медийно усещане за това, а то това е достатъчно. И ето ти наплив към системата, ето ти презапасяване с лекарства, ето ти паникьосани хора. Тоест, дори само комуникационно да е изпусната ситуацията, това е достатъчно. Аз лично се надявам нещата да влязат в релси с новите мерки и пак казвам, призовавам да се спазват. Чакайте, ако ви попитам, имат ли управляващите кредит на доверие от страна на обществото, вие какво казвате? Нямат особен кредит на доверие от политическа гледна точка, но все още имат кредит на доверие от гледна точка на справянето с кризата. В началото имаше астрономически нива на доверие, кредит на доверие, не защото хората много харесваха властта, защото на всяка по света хората почнаха да стискат палци на текущата си власт, оплашени. Сега, като че ли обществото е, не бих казал разделено, а бих казал объркано, но все още е толерантно към властта си, защото и властта до сега използваше толерантни мерки. Така че нека ги разграничим политически, властта седи зле, макар че най-вероятно е тръгнала към изкарване мандата, както отдавна предвиждахме. За вируса все още има шанс да се докажат. Господин Гълъбов. Само ако позволите три неща. Първото и най-важно нещо, за да бъдат спазвани мерките, е да бъдат налагани санкции за неспазването им. Моята теза за отлива на доверие към управляващите дойде от това, че те отказаха да санкционират неспазването на правилата. Решиха, че е по-добре да бъдат по-търпими към всякакъв вид изяви, вместо да наложат ред. Защо? Аз твърдя... Страхуват ли се? Най-вероятно, за политиците може би това е важно. Но ако искат да спечелят наистина трайно доверие, хората трябва да видят, че онези, които демонстративно не спазват мерките, понасят санкции. Второто много важно нещо. Тези месеци, като цяло обществената хигиена, в най-пълния смисъл на думата, започна да се повишава. Това е голямата ни надежда. Срещу чумата няма нито ваксина, нито лекарство. Практически това, което в дългосрочен план е запазило живота на хората, е повишеното качество на чистота, която създаваме около себе си. И само едно последно нещо. Онова, което ми се струва много важно в момента, е наистина да бъде казано, че тези мерки не са измислени на коляно. Това са най-добрите ни експерти. Това не са мерки, които е измислило правителството. Това са предложенията на най-добрите ни здравни експерти. Така че в това отношение не е въпрос на симпатия или антипатия към управляващите, дали да бъдат спазвани тези мерки или не. Но тук господин Първан Симеонов захвана и другата тема за това, че в крайна сметка, когато виждаш различно говорене, се чудиш на кого да повярваш. И може би това обяснява огромния процент хора, които казват, това е, да, това е обикновен грип, малко по-тежък, но е грип. Или вярват в че ни пръскат самолети и във всякакви други небивалици. Това, че много хора казват, че грип, но по-силен, няма нищо особено страшно. Това е нормална тревожна реакция. Та нима... Не, въпросът от е в реакцията, в обществената реакция. Точно така. Това е малко по-силен грип или много по-силен грип, ще се разбере. Каквото и да е, в такава военновременна ситуация не бива да има разноречие.
Не може през екрана да си говорят някакви специалисти. Трябва да броят до 10 преди напишат поредния сърцераздирателен статус във Фейсбук всички. Всеки има навика в момента да превръща личната си история в някакво обвинение към държавата. Вижте, ясно е на какъв хал е нашата държава. Точно сега не е момента всички ние да драматизираме, да късаме ризите и да вземаме драматични пост. След като това го правят политиците, след като коронавирус, както вие казвате, самия се протест, превърна... Самия протест през 3 дни първо протестира, първо казва, сега ще протестираме срещу високата смъртност, после казва, сега ще протестираме срещу мерките. Нали? Молбата ми като гражданин... Но то не е само в протеста, да. Нали? Говорим и за щам на вируса пример. На Шипка, щам на вируса в София. Нека и това все пак да кажем. В интерес на истината, като става дума за всичко, което сме си говорили, ако помните, аз си позволих в първата вълна да кажа. Тогава Борисов и Радев пак спореха. Те и сега спорят, очевидно. И аз си позволих да кажа, Борисов е прав сега, Радев е прав за утре. И то точно така стана. Борисов беше прав тогава не познахме вируса, трябваше да затворим. А Радев беше прав да казва хора, големите проблеми ще дойдат с икономиката, с качеството на живот през зимата. Точно така стана. Интересна истината и друго стана, ако си спомнете. В началото всички много острумничаха, сега не може ли държавата по-прецизно да ни затваря всички. Същите тия, които тогава острумничаха и ни затварите, сега казват, ма защо не затварят? Нали? Как да ви кажа, огромната е молба в момента малко да се смирим всичкото общество и просто да минем през това всички заедно. Предполагам, че е ефект на следа. Предполагам, че следващата 1-2 седмици сондажите ще започнат да отчитат това. Но имам усещането, че този път хората са по-оплашени. И то от реалните числа. Това моментално се отрази, например, върху носенето на маски. Носенето на маски стана много по-редовно. Поставянето на маската стана много по-правилно. Намаляха хората по улиците. Това означава, че имаме процес на постепенно оттегляне и затваряне, което е резултат от това, че наистина тези числа започват да влияят върху масовото. Добре, на този фон обаче, който вие коментирате и описвате, вървят и едни други процеси, така като че ли на заден план на политическата сцена. Какво имам предвид? Трудното управяне на кворум в парламента, поведението на опозицията. Нали? Очевидно всеки се опитва да извлече някакви партийни политически дивиденти. Не знам според вас кой към момента успява обаче, управляващи или опозиция. Хода, който видяхме онзи ден на управляващите, някакси между гледането на бюджетите да вкарат и гласуването за Велико народно събрание и за нова конституция. То за да мине между капките това гласуване, защото е срамота, нали? В общи линии стана това, което си говорихме, струми се още тогава вашето студио. Самия ден, в който измислиха това, как на това е хитър политически ход за печелене на време. Нормално, спечелиха време. Видяхте, че всичко, което предвидихме, тогава стана. Да, и ни се отложи да. И този рестарт на държавата. Имаше изследователи, които и тогава почнаха, ама те ще паднат другата седмица, ще паднат до края на юли. Сега, извинявайте, аз съм последен, който нещо ще съди или реферира общността, ама трябва и ние изследователите да говорим като изследователи именно, а не като пропагандисти и агитатори. В тази ситуация единственото хубаво е това, което България прави с Македония в момента. Защото има обединение по темата и между другото това вече работи. Виждате, че в македонското общество болезнено да, но се пропукват някакви ледове. Честно прави на Заев, че взема някакви крачки. Малки са обаче, според мен. Много е рано. Мисля, че президента днеска го каза, взем да приемем една козметична декларация и пуснем. Рано е. Не бива да се прави това категорично. Но факт е, че тук и опозиция, и президент, и ВМРО, което е ресорната по темата, и Борисов, и Захариева, долу-горе застанаха една позиция. Така че, като говорим за дивиденд, вероятно тук патриотите ще имат някакъв дивиденд. Всичко останало е парцелирано по терена. Борисов отдавна говори на своя си електорат, стяга само него. БСП стяга само своите. Как да ви кажа, в предизборна ситуация сме вече. Така ще бъдам. Само ако ми позволите две неща. България има нужда от нова конституция. Тази конституция... По този начин, така ли обаче? Не. Тази конституция, мнозина са забравили, че България беше първата страна, която прие изцяло нова конституция през 1991 година. Декември румънците приеха изцяло нова конституция. Последната страна от социалистическия лагер, която прие изцяло нова конституция, беше Унгария през 2011. Ние се проснахме в 20-годишен период от време, от гледна точка на нова конституция. Тази конституция произвежда премиерска, а не парламентарна република. Законодателната власт е по-слаба от изпълнителната.
Имаме нужда от ново административно-териториално деление. Имаме нужда от нов орган на местно самоуправление на областно равнище. Всичко това са конституционни въпроси. Това няма отношение към проекта на ГЕРБ. Сега беше подходящ момент България да влезе в един голям дебат за нова конституция. Това не се случи. Някой искаше ли го този дебат? Наистина. Точно с това приключвам. Това показва, че българският политически елит не е в състояние да разпознае дневния ред на България. Излизайки от пандемията, няма да се върнем назад. Влизаме в съвсем друга реалност, към която подреждането на българската държава не е адекватно. Да, да. Категорично има много въпроси, по които България трябва да има своя рестарт. Аз лично предпочитам политиката да е игра с по-малък залог, но има наистина въпроси, които заслужават хубав дебат, конституционен. Няма спор за това. Скептик съм обаче относно идващите месеци. Първо коронавирус, второ предизборна ситуация, ние сме в нея още от началото на протестите. И трето, забележете, след изборите може да се окаже още по-трудна формулата. Защото расте преновлиянието на Слави Трифонов, появяват се извън парламентарни формации. Да, и се очертава България. Един широк фронт на извън парламентарни формации. Например. Тук беше генерал Атанасов, съпредседател на Демократична България, който каза точно това. Да. И ако принципът е там... Хитро изявление от страна генерал Атанасов, както винаги ДСБ в качеството на много ловки политици успяват да поставят мнозина в шах. Но сега да видим дали ще има такъв широк фронт, защото до тогава 3-4 месеца и Бог знае какво ще стане. Но във всеки случай не съм голям оптимист. Защото... Не, идват хилядите въпроси. Първият, който обаче, ако спойката е само всички срещу ГЕРБ, какъв е принципа, на който би се задържал тази коалиция? На това, за съжаление... Да, не се го каже принципа, на който се случи правителството Орешарски, например, да речем. Искам да кажа само нещо. Аз мисля, че все още хората не мислят за избори, но политиците мислят за тях от една година. Винаги, когато имаме много фрагментиран парламент, имали сме парламент с 8 парламентарни фракции, тогава влиянието на експертите нараства, а никой не гласува за експерти. Тогава се образуват най-широките и безпринципни мнозинства. Така че фрагментирането на законодателната власт не е крачка напред в никакъв случай. Нещо само да допълня, извинете, доцент Гълбов каза нещо, специалистите предлагат мерките и нека не забравяме, мерките, които виждаме в България, са и мерки долу-горе по целия свят. Да. Като почнем, най-големият ни проблем е, че сме страшни нихилисти, каме, ние българите сме най-големите скъпаняци. Нищо подобно няма по целия свят, в момента са в тежка ситуация. Благодаря ви много. Благодаря ви за това, че бяхте наши гости. Така се разделяме. Бъдете здрави. Следващата седмица с вас ще бъде Надя Обратенова.